Добро утро, Бургас, петък. Започва сутрешния ни блок. Навън започва един спокоен ден в Бургас на фона на снежната зимна обстановка в цялата страна, снега. Затворените проходи, старопланинските проходи остават затворени в цялата страна. Пак казвам, студено и мразовито в градовете, в София, в Велико Търново, в Русе, много ниски температури. На фона на всичко това в Бургас остава сравнително спокойна атмосферата, но в неделя тук температурите ще падат още. Знаете, подробностите от прогнозата очаквайте от Меги Спасова. В студиото тази сутрин очакваме Костадин Димов, един планинар, който обикаля българските светилища, какво търси там и какво намира, едно разкритие на загадъчни ритуали, което е направил в своите пътешествия. Ще го попитаме и за рисковете при походи в планината, при такива зимни условия. Знаете, все още се издирват баща и син, които изчезнаха около връх Ботев, след като са тръгнали в планината неподготвени. Ще има и много красиви снимки в студиото, защото Ваня Кирова ще бъде тук, за да ни представи юбилейния Мисис Бургас 2020 година. Сега започвам с новините. Днес ще разберем какво ще се случи с задържаните митничари и гранични полицаи, които бяха арестувани за корупция на Калотина. Спецакцията, при нея бяха арестувани над 30 служители. Спецакцията блокира за часове работата на граничен пункт Калотина. Съдът решава дали да остави в ареста задържаните за корупция. Срещу тях се води разследване за участие в организирана престъпна група, занимавала се с корупционна дейност. Групата е работила по стройна схема за разпределение на подкупи. Прокуратурата тепърва ще прецени на кои от тях да повдигне обвинения. Спецакцията блокира за часове работата на граничния пункт. Трафика през него беше регулиран от полицията. Една тема, която следим, ще имаме и гост по темата в понеделник. Без дебат и набързо с 91 гласа за и 36 против. Депутатите приеха окончателно поправките в закона за БНБ, свързани с влизането ни в чакалнията за еврозоната. Предложените текстове от шефката на бюджетната комисия Менда Стоянова разбуниха духовете още миналата седмица, тъй като породиха опасения, че с промените курса на лева към еврото може да бъде променен така, че да падне валутния борд. Очаквайте по темата гост в сутрешния ни блок в понеделник, икономиста и преподавател в Бургаски свободен университет, професор Балтов. Ще го попитаме също за това, защо богатите панически си теглят парите от банките, и то не само в България, а и в Европа. Сега да видим репортаж за решението при влизането ни в чакалнята на еврозоната. Според управляващите, без такава поправка в закона за БНБ няма как да продължим пътя си към еврозоната, тъй като съществува такова изискване. След разразилите се полемики последваха спешни совалки на финансовия министър Владислав Горанов в парламента с всички парламентарни групи, за да бъде обсъдено влизането ни в еврозоната. За да се тушира напрежението, бе прието и експресно решение. Народното събрание даде мандат на властите да отстояват сегашния ни фиксиран курс от борда на еврото към лева – или лев и 96 за евро. В документа е записано още, че ако този курс не бъде спазен, България ще се откаже от влизане в еврозоната. Днес е едно интересно събитие в столицата. Активисти на Greenpeace, облечени като бели дробове, ще посрещнат депутатите с силна кашлица, пусната по звукова система. Едно масово кашляне ще настъпи. Освен това, демонстрантите ще сложат маски и противогази против мръсния въздух. Ще бъде демонстрацията. Чрез протеста активистите целят да покажат на народните представители, че искат чист въздух и възобновяеми енергийни източници за България. През последните години правителството води политика, която противоречи на икономическата логика и на усилията за подобряване на качеството на въздуха в цялата страна. Цели населени места, които се намират около замърсяващи въглишни електроцентрали, са редовно задимявани. Хората от някои градове се оплакват от задушлив дим и сажди.
при тези въглищни електроцентрали и се сипят по колите и домовете черните сажди. Изгарянето на въглища е един от основните причинители на замърсяването на въздуха в България. Това заявяват от Greenpeace България. Активистите са категорични, че именно те, а не битовото отопление или пък старите автомобили са основната причина, а както се изтъква. Докато политиците губят време и не предприемат действия за развитие на сектора към други алтернативни енергии, въгличните електроцентрали в България се ориентират към изгаряне на отпадъци. Това пък е другото опасно явление, което се коментира и за което имаше разкритие съвсем скоро. Това от своя страна крие дори по-големи рискове за здравето на хората, тъй като тези съоръжения не са предвидени за изгарянето на такъв тип отпадъци. Иначе първия сняг отново ни изненада, отново блокажи, затворени пътища и невъзможност на службите да се справят с почистването на пътищата в страната. Първи сняг, макар и така доста забавно да звучи това на фона на всичко, което се случва в страната със снега. Първи сняг и за Бургас. Вчера сутринта снежинки заваляха за кратко над града в резултат на студения фронт от запад. Те бяха едва забележими. Студения фронт обхвана страната за разлика от други места, където ситуацията е драматична. С селища без ток и блокирани пътища в Бургас. Това е покрит бланк. Това може да е единствения път, в който в Бургас снегът напомня за себе си, поне за този месец. Снежна покривка не само, че не се натрупа, но валежите се очаква да преминат отново в дъждове. След около седмица температурите се очаква да прескочат 10 градуса. Но за края на тази седмица наистина се очаква много студено време в неделя, а може да стане още по-студено. Такава беше картината в Бургас. А актуалната информация очаквайте след малко в прогнозата за времето от Меги Спасова. Иначе учениците в 8 области в страната вече се върнаха в класните стаи. Грипната ваканция приключи. Учебният процес е възстановен и в Бургас. А заради епидемиологичната обстановка, която не се е променила за сега драстично, до понеделник продължава грипната ваканция в 13 области и 3 общини в страната. Както разбрахме, в Бургас децата вече тръгнаха на училище. Сега поглед към Карнобат. С 13 гласа за, 3 против и 5 въздържал се. Общинския съвет на Карнобат прие бюджета за 2020 година. Бюджетната рамка от близо 30 милиона и 300 хиляди лева е рекордна по размер в сравнение с предишни години. Обсъжданията на бюджета не преминаха без сътресения. Още в началото предмет на спорове предизвикаха предвидените за изграждане на паркинг 103 000 лева, които съветници от различни политически групи предлагаха да бъдат пренасочени към различни дейности, тъй като строежът на паркинга се отлага за до година. Квартал Възраждане и конкретно блоковото пространство между 1, 2, 3 и 4. Защото това, което предполагам всички колеги знаят, и вие, господин Димитров, там хората не ходят по чекъл, а ходят по кал. Тъй като отпадна паркинга, аз предлагам или да се върне този ресурс по проект ФЛАГ, или, ако не искате да се връща, да се добави към самоучастието за рентгена. В крайна сметка беше решено спорните 103 000 лева да бъдат извадени от бюджетната рамка. Обсъждането обаче продължи с политически нападки и квалификации. Оставаме с впечатление, че някои дейности са пренебрегнати от нашата община. Тук можем да дадем и конкретни примери. На теория, разбирайте, в докладната продължаваща бюджета е записано и все още е записано, че функция образование е приоритет. В същото време обаче собствените средства, които общината предвижда да похарчи, така да го наречем, за съответната функция, се равняват на 600 000 лева. Тук е интересно да съпоставим размерът на собствени средства, които общината планира да похарчи за заплати, да, основно за заплати и осигуровки на общинска администрация. 1,5 млн. лева.
Все пак след гласуването стана ясно, че болшинството общинари подкрепят капиталовата програма в предложение от общината вид и така бюджетът премина ситната политическа цедка на Общинския съвет на Карнобат. Удовлетворен, да ни кажа приятно изненадан, от разума и достоинството на някои общински съветници. Не случайно употребявам достоинство и не искам да коментирам защо употребявам тази дума. Удовлетворен съм от разума, защото приеха едно разумно решение да имаме бюджет на общината. На заседанието имаше и рокада. Петя Върбанова положи клетва и зае мястото на досегашния си колега Стефан Бяндов от АБВ, който се отказа да бъде общински съветник по лични причини. Сега една новина от снощи, около 18.30 часа флагман е съобщил, че 25-годишният бургазлия Делян Тенев, който в понеделник ви показахме репортаж, той изпепели жилището си в жилищен комплекс Меден Рудник, по-скоро жилището на майка си и то, докато майка му е била вътре в апартамента, той го е подпалил. След голям скандал с майка си, той е запалил холовите мебели, мебелите в хола, оттам е тръгнал огъня и е изгорял целият апартамент, след което той е избягал. Той беше обявен за издирване и снощи е бил заловен в района на автогара Юг. 25-годишният мъж е арестуван в района в момента, когато е опитвал да напусне града и да избяга. В продължение на няколко дни Делян беше обявен за местно издирване заради това обществено опасно деяние. Припомням ви случая във Варна, когато изгоряха много апартаменти, след като пък ревнив съпруг запали апартамента на жена си. В случая, благодарение на пожарникарите, тук е изгорял само собственият им апартамент и други няма засегнати. Пък майка му почти не, нали, за щастие, останала жива. В понеделник, 3 февруари, Делян се прибрал в дома си в блок 32 на жилищен комплекс Меден Рудник. В този момент започнал лют скандал между него и майка му, 58-годишната жена. Толкова се изплашила, че се заключила в банята и през това време момчето драснало клечката на апартамента и избягало, а след него хукнало и кучето. Видяхте тогава разказа в репортаж в новините на канал 0, разказа на съседка, която разказа това. Кучето избягало от пожара, но котката е загинала. Всъщност тя е единствената жертва на този пожар. След пожара от жилището не е останало почти нищо. Младият мъж е задържан. Това е от новините тази сутрин. Продължаваме след малко с прегледа на печата. А тази сутрин в студиото очакваме планинаря Костадин Димов. Той е по-скоро изследовател на българските светилища и има изключително интересни истории от своите пътешествия. Тук ще бъде и Ваня Кирова, организатор на конкурса Мисис Бургас. Какво ще бъде интересното и изненадите от Мисис Бургас 2020 ще разберем от нея. Останете с утрешния блок. Добро утро, Бургас, в петък, 7 февруари. Да погледнем към Черноморски фар и заглавията от печата. Ремонтират първия опасен язовир в областта. Информира вестникът. Язовирът, наречен До село, намиращ се на югоисток от село Винарско, община Камено, е сред 7-те обекта, на които са започнали реални строителни дейности, а това съобщи заместник областния управител Владимир Крумов. Първата копка на ремонта е направена, водоемът се намира на метри от автомагистрала Тракия, а стената е пропукана. Преди време министърът на икономиката Караниколов обяви при отговор на депутатско питане, вече имаме започнати строителства, ще дам и количествено-стойностни сметки. Първият е до селото, това е в Бургаска област, като стойността без ДДС е около почти 2 милиона лева. Четем още от Черноморски фар. Информацията с подробности продължава и на втора страница. Поморие прие бюджета си. На страница 2 и 3 може да разберем, че Поморие е с бюджет от близо 30 милиона лева за 2020 година. От първа страница цветя и венци
за 142 години свободен Бургас. Това е снимката от тържествата за освобождението на Бургас от турско робство. Имахме гости по темата в сутрешния блок, където пък направихме разказ за събитията и покана за изложбата, която Държавния архив и Регионалния исторически музей поканиха да гостува. Тя е международна, с архиви, документи, снимки, гравюри от Бургаския държавен архив, Националния архив, както и архивите на Русия, Руската федерация и Румъния. Изложбата е много интересна и можете да я посетите в историческия музей. На страница 12 може да прочетем, че БМФ Порт Бургас избира изпълнители на обществени поръчки за над 320 милиона лева. Така че, ако имате интерес, можете да прочетете там. На четвърта и пета страница продължават неволите на нещастните хора от така наречения небостъргач в Меден рудник. На страница 4 и 5 тема на деня е това на Черноморски фари. Може да прочетете как хората от небостъргача бранят имуществото си от набези. Тъй като е все още необитаем небостъргача. Там многобройни нападатели се опитват да откраднат каквото могат, когато могат. Иначе за съдбата на сградата четем тук, че важна крачка в решаването на 10-годишната сага бе изграждането на трафопоста, а сега има решение и за изграждане на паркинг. Общината пое ангажимент до месеци, той да е факт. Живеещите са притеснени за завършването на паркинга, както и, както разбрахте от тези кражби, кражби на кабели, електромери, роми са това. Това четем, въпреки че вече се досетихме кой краде, но на четвърта и пета страница можем да прочетем, че хората са се превърнали в пазачи и е изключително трудно. А за тези, които пък живеят вече там, те не са много, но за тях наистина проблемите са ежедневни. Още теми от Черноморски фар наградиха най-възрастния общински съветник в историята на Средец. Може да прочетете на втора страница. И от същата автобусните спирки в Карнобат и селата тотално извън строя. А от спорта Георги Марков, интервю с него на страница 13-та, не ми е болно за родните штанги. Очевидно за проблемите на штангите. Има интервю с него. Прочетете на вътрешните страници на Черноморски фар. А аз продължавам към вестник Труд, където четем, че знак от Бога е снегът. На три места отслужиха молебен, натрупаха преспи от 1 метър за денонощие. Насрочени са още ритуали следващата неделя. Молебена, както разбираме, да спре снега, а да продължава снега, защото колкото и отново нашата нещастна държава да е изненадана и почистващите служби отново са много учудени, че вали сняг и не могат да се справят. Този сняг обаче е милост към нас. Господ има милост към нас. Това каза монах Стефан от Троянския манастир, който по искане на местните, притеснени от дългата суша, организира молебен. На следващия ден от продължаващото безводие ловчанския митрополит Гавраил също организира молебен за дъжд. Над село Черни Осъм, откъдето тръгва водата за Ловеч и Плевен, уточняват оттам. Те не помнят скоро да се е налагало да отправят молитви за дъжд през зимата. Но ето, тази зима се е наложило това. Не знам в Перник защо не са се сетили, но така или иначе вали сняг и там има сняг. Да се надяваме, че безводието ще свърши там, където е имало такова или е имало опасност. Нейно превъзходителство Ема Хопкинс, посланник на Обединеното кралство у нас, в едно и много интересно интервю на 10-11 страница на Труд. Правата на българите в Великобритания са гарантирани. Основното е и те да спазват законите, които вече ще са много по-строги. Но прочетете кога и как
ще настъпят промените. Те няма да са тази година, това е за сега. На 10-11 страница е интервюто. Тук интервю и с Менда Стоянова, веднага след приемането на закона за БНБ. Курсът лев-евро няма да е фиксиран в закон. Както разбрахме, парламента ще решава за курса, ако има риск. Това беше решението. Тук е и акцията на Калотина, където 30 митничари и граничари са задържани заради корупция. Буквално всички, които работят там, са били вътре в схемата. На страница 7 прочетете за тази акция, а днес очакваме да бъде взета и мярката за неотклонение, за кого, за колко от тях ще има мярка за държане под стража. Тук нещо любопитно и за ужасните отпадъци под автомагистрала Струма, които предизвикаха пожар миналата година, риск, много щети и загуби за хазната, т.е. за джоба на данъкоплатеца. И сега в момента там отново има натрупани отпадъци край магистрала Струма. 7250 кубика са изчислили геодезистите. Никой, тук любопитното е и притеснителното, че никой не може да открие къде се намира собственика на фирмата Колю Колев. Та новината от днес е, че Горкичкия се лекувал след инфаркт. Това е фирмата Феникс. Меридиан матч. Левски с първа загуба за 2020 година. Костов се отпуши от ДУСПА. Хупчев не е наясно с титулярите за ЦСКА. Водеща тема, която продължава и на втора и трета страница. Една сензация. Меси бяга от Барса в края на сезона на страница 11. При Орлите играл в Интер под ляво Дана Лудогорец. Паро на Крушич. Дупе да му е яко на страница 6-та. И от художествената гимнастика, за съжаление, трагедия, драма, руски секс-символ си сряза вените на страница 22. Тези изключителни момичета, много красиви, много талантливи, наистина, които носят толкова удоволствие и наслада по подиумите със своето изкуство, със своя спорт, явно наистина са подложени на огромен стрес. Припомням, наша гимнастичка скочи от 10-ти етаж, ли беше, вече не си спомням, от много високо и по някакво чудо тогава оцеля. Няма да е било от 10-ти етаж, но от високо скочи тя. В случая и руска гимнастичка, явно секс символ в Русия, си е срязала вените. Това е от спорта, както и от прегледа на печата. Останете с нас за срещите ви с гостите в студио тази сутрин. Това е Добро утро, Бургас, сутрешният ни блок в петък. Тази сутрин на гост в студиото е Костадин Димов. Здравейте, добре дошъл в студиото. Добро утро на всички зрители. Както вече казах на нашите зрители, за една много интересна история, загадка, ритуал, ще разкажем сега в студиото. Една ваша лична находка, едно изследване, може да го наречем. Но преди това, господин Димов, ми се иска, тъй като вие обикаляте много по планините, по българските светилища, по скалите, не само вие, разбира се, и ваши колеги в екип, така обикаляте да правите своите изследвания, своите пътешествия. Иска ми се да кажем нещо на хората, които поемат рискове в планината, особено в такова време, тъй като тази сутрин продължава издирването, за съжаление, с все по-малка надежда на баща и син, които се изгубиха около връх Ботев, мисля. Изключително рисковано, без екипировка, без информация, изостанали, другите пък ги изоставили. Много нелепа ситуация. Много е абсурдно така да намери смъртта си човек в планината, дано да са живи и здрави, дано да ги намерят, да са намерили някъде убежище. Според вас има ли шанс, като гледате какво е времето към момента? Малък, особено щом не са екипирани да оцелеят. Това район е прословут с това, че е много опасен. Нормално, когато се слиза от връх към долината, всички реки водят към долината и тръгвайки по една река, човек слиза.
Точно там обаче долините и реките водят към едно много опасно място, казва се Южен Джендем, където няма излизане. Влезеш ли, просто се урви и назад не можеш да се върнеш, защото е хлъзгаво и, и оставаш почти в капан. Няма шанс. Да, да, да. Пак казваме дано, но дано да, да имат шанс, дано да ги намерят. Това създава огромни грижи и на планинските служби, да, да, поставя, да, в риски техния планината, живот. Планината, както морето, не бива да се подхожда, да, несериозно. И планината да си... не е до колене, не, не е само морето. Да, да, да. А преди малко казахте нещо любопитно, свързано с вашите изследвания и за едни вярвания от миналото, които са с цел именно... хората да не предприемат такива рискове? Ами, древните са го решили много просто. Значи, за места, които са опасни, се създава легенда за някакво чудовище, за някакви други опасни същества, да, същества, които там дебнат. Те се разказват още на децата от малките от региона и те знаят, че там не бива да се ходи. Има много опасности, лоши долини, отровни води, отровни газове. Ужасно много. И така са решали въпроса в древността. Ние сега, нали, вече не вярваме в тези неща и си носим последствията обикновено. Да, да. Се подценява планината. Вие казахте, сега има указателни табели, има предупредителни табели, но дори те не помагат. Почти всяка когато... година този район взима. Взима жертви, за съжаление. Да. Дано се оправят те. При вас нещата са професионални. Какво казахте вие? Ние ходим само по топло време и гарантирана добра прогноза за времето. Да, защото отиваме с някаква идея. Един вид това са експедиции. Нещо да видим, да анализираме, да разгадаем, ако можем, нали, ако така божествата са благосклонни към нас. Тая сутрин? Преди да представим загадката, нека кажем всъщност накратко с какво се занимавате. Основните ви интереси и експедициите ви са насочени към българските светилища. Може ли да се каже така? Да, скални светилища. Скалните светилища. Едното е най-познатото ни на нас, защото ни е най-близко, е Беглик Таш. Да, за него мога говорим няколко предания. То вече проговори много. Интереса ми дойде защо? От... Да, защо са насочени интересите? Завърших геофизика преди доста години. Много години, като всички българи, работих нещо друго. И сега напоследък чувствам, че знанията и уменията, които тогава съм добил, много ми помагат. Като хоби? Да, като хоби. Изведнъж вече, да. И намерих съмишленици, една доста голяма група, когато мястото е интересно. Ходим. Можем да покажем малко снимки от Фейсбук страницата, а вие да продължавайте да ни разказвате. А това е от последното ни ходене на Целомътеница между Старосел и Хисаря. Много опасно изглежда тия зъбери. Еми, това са скали, които са оформени малко, така че да въздействат на хората по някакъв начин. А, малко човешка намеса има. Да, малко има. Така, тогава са имали голям избор. Тук ние конкретно не стигнахме, но и друг път ще отидем. Това е едно отсрещния склон. Имам чудесен материал за правене на скулптури, древни мегалити. Ето, виждате, там е сякано. Твърдо си личи формата, че не е природните заоблени форми. На интересни находки се натъквате, когато обикаляте, забелязвате къде е имало. Ето тук също. Тук това, сме обявили фотон конкурс, който в момента тече. Той е за зимни ритуален цикъл. Това са шерапани, омфалоси и други... Какво означава? Съдове за вино. Съдове за съхранение на течности, да. Третата. Но тук нямаше вино, нали? Еми, да. Отдавна не го правят. Няма. Това е зимния цикъл. Идеята ми е да популяризираме това, което древните са използвали за зимния цикъл. Празници, кукери, Йорданов ден, къпане в ледени води. Нали, там обикновено се пие вино, дава така енергия за зимата. За зимата, да. И за студа. Да. Така че, който зрител има хубави неща, да, до 14 февруари приемаме снимки,
Награждаването ще е в София, в студентския дом, под егидата на ЮНЕСКО е целият конкурс. Така че, нека се обади. Все още приемате снимки? Приемаме, да. Къде да кандидатстват? Ами, Мегалитикум. Мегалитикум. Да, ABVBG сайт. Имейл. Мейла, да. Да, имейл адрес. Да. Там да изпращат своите снимки творби. С малко описание какво е, къде и гласуват самите хора, които гледат конкурса. Не са малко вече. Последния конкурс бяха към 200 снимки, към 60 участника. Там каква беше темата? Там беше по-обща, мегалитни форми в 10 категории. Нали, идеята ми е хората, виждайки ги тези скали, вече да знаят, като ги заснемат, това са част от храмове, къде да ги пратят. Нали, да стане една така общество да се формира. Да се сподели преживяното. Да, защото богата ни е страната. Много богата. Много богата, но трябва да обикаляш, за да го видиш това. То е много хубава разходка, събота и неделя, особено в хубаво време. В хубаво време, да. Сега не. Да. Малко да поизчакат. Да изчакат. Това са препоръките. Да си поговорим, да попишем, така. Да, за да поснимаме, да изпратим снимки. И пак да кажем, до 14 февруари можете да изпращате на този имейл megalitikum@abvbg. Там може да изпращате снимки, които са направени по ето такива места, да, които видяхме. Темата е зимни празници. Зимни празници, значи, ритуали. Съдове за ритуали, самите ритуали, който е снимал Кукери, който е да. В Ямбол, знам, че има големи тържества, ще има скоро. Така че добре дошли да влязат в нашето общество. После ги анализираме заедно и откриваме някои важни работи, защото не знаеш кой... Понякога се натъквате и на открития от да, всички да, тези имаме снимки. Да. Следващия конкурс на каква тема ще бъде? Не съм мислил, още... нека минем. Това да. Ще го обявим. Сигурно ще е нещо лятно за слънцестоенето. Лятното, всички го знаят, ритуала като джулай. Най-известен е в България, цял свят почва да идва тук, защото тук се е бил древния ритуал всъщност. Нищо не е случайно. Не е този July Morning. Същия. Само инструментите са били други, но иначе духа на посрещане на слънцето е бил същия. Тогава въздуха е най-чист, слънцето излиза от самото море. Ние имаме източно крайбрежие, това са дадености, хубави брегове, високи. Хората се събирали да отдават почет на слънцето с някаква музика, нали, съответно. Ами защото на всеки 1 юли започва да се коментира как ето на, това не бил български празник, ама само в България се празнувал. Джулай не била българска песен, обаче само в България, нали, така се събират хората и пеят. А всъщност, ето колко далече и колко силна е връзката с българските ритуали и традиции. То не е напразно. Да. Кръвта го вика. Кръвта. Трети век преди нова ера келтите са били тук, били са на нашите море. Тези мелодии, те са ги запомнили и са ги занесли там. И Кен Хенсли прави песента July Morning. Всичко е свързано. Всичко е свързано. И сега идва тук да я свирят, защото да. Тук тя е жива сред хората. Като кръв е. Точно така. Както хорото, както гайдите, както тъпаните и така нататък. И той, въпреки, че от други едни земи, да. Явно го усеща това нещо, това слънце, дето там при тях го няма толкова. Значи, обещавам, правим конкурс за джулая. И всички ритуали и места свързани с него. А те има много... Прави се вече на 20 места да. В България и поне едно 20 хиляди да. Души участват. Силистра, къде ли не? Сещам се, да, и във Велико Търно има. Да, и дори... ние го правим на... Връха, да. Бузлуджа, защото там свети Никола, слънцето изгрява много хубаво, защото не е далеч морето. Ако е работен ден, не е удобно. Ето да, и тук край морето, да не си мислим, че само тук не, изгрява слънцето. Не. Само край морето. Еми, кой с каквото разполага, сега няма всички. Точно така. Добре. А и като заговорихме за музика, като да. Заговорихме за ритуали, ето че дойдохме и на тази загадка или как да кажем интересна находка, която разкрихте именно разглеждайки всички тези стели се наричат те. Нека обясним първо какво е стела.
Стела е мраморна плоча, върху която е изобразено или надписано нещо, плосък камък. Да почнем малко по-отдалече. Значи, нашата нация е доста поробвана, убивана, така няма да казвам и дори умесвана. Ще го каже, май. Но ако човек се абстрахира от тези черни събития, пожари и разни други, които са около нас, и се концентрира малко към своя происход и към своята древност, ще откри много интересни неща. Това е едно такова. Примерно, оказа се, че музите изобщо нямат гръцки происход. Първия, откъде тръгнаха нещата, като прочетах, че един от гигантите е бил първия покровител на музите, т.е. под неговата егида, може би в неговия имот или неговия храм, те са се събирали, са пеели, там и въобще е бил културен. Това са музите, които вдъхновяват различните център, изкуства. Да си уточним. Защо не е гръцки? Защото този гигант, въпреки че от гръците е кръстен Полиботес, което значи много благодетеля, много даряваш, той е убит от Зевс и неговата неговия антураж, олимпийските богове, назидателно е убит. Тоест, гърците убиват благодетеля и присвояват култа към музите, които се порасват като брой, нали, да има за всички видове изкуства по една. Но оригинално то не е било в Гърция, може би е било в България. Може би, казвам. По нашите земи. Тракия, да. И може би тази стела, да, е доказателство точно за това. Нека я покажем, тази стела. Къде се намира тя в момента? Какво представлява? Малко подробности стелата за нея. Стелата е в ляво. Ето я, да, това е стелата. Тя е от мрамор, докато тук вече това си е някаква възстановка. Да, тоест, ще говорим за нея. Да. Върху какви картини са правени. Ето тези... това си е... релеф. Случката стана така. Веднъж търсех нещо за музите и попаднах на тази стела, която е изработена от гръцки скулптор. Намерена е до Рим. Вероятно Рим е... тя е малко по-стара от Рим, значи около 220-та година преди Може новата... да приближим към нея конкретно, за да я видим. Е създадена. Това е всъщност самата стела. И когато я загледах, се оказа, че тя съвпада, особено в горния край, архитектурно с 2-3 елемента от Перперикон. Ужасно съвпад. Ето тази скална арка, това е музикално помещение с добра акустика, е познато на всички бургазлии като Охлюва в Бургас. Да, много добре да се вижда. Да. Може да дадете вдясно, да видите как сме го пресъздали ние. Ето. И как... Дай малко надолу. Отгоре. Кой се намира ето отгоре? Го, вижте го. Същото помещение на Перперикон и го забелязахме. Точно на Охлюва прилича. Да. На нашия Охлюв, на нашата сцена. Друг елемент, който е от Перперикон, дай върха на стелата. Върха на стелата. Не, на възстановката. Ето тук. Това е Зевс в един ужасно широк трон. Миналата година водих и ние румънци на Перперикон и ми направи впечатление, че ние четиримата седнахме на този трон и викам, какъв е този трон такъв широк. А то ето защо. Да може да си поляга. Да, да си той поляга. Е направен за ритуали, Зевс и царя. И ето го всъщност тук оригиналния на стелата, на мраморната стела, се вижда къде си е излегнал той. И тук говорихме и за една арфа. Нали? Да. Говорим за музика. Можем тук да я посочим къде е арфата. Ето е тук. Нали това беше? Не, малката арфа точно е тук. Ето тук се вижда по-добре. Ето тук да видим първо мястото, къде се намира. Ето тук е арфата и после ще я покажем на... Ето да, това е. Да. Ето това е арфата. Ето тя се вижда... Не, ето тук вижда е... Вижда се тук малката Мария. Арфа. Ето. А ето тук вече една рисунка, която по-отблизо покажи, може да ни покаже. Става въпрос за тази малка арфа. Да, тази малка арфа. Ние възстановихме с лютиера Андриан Андреев. Това е, била е направена от коруба на костенурка
и Рогана Питомен Козел и свири, арфата понякога я ползваме на откриването на тракийските празници в Казанлък. А, тя съществува и е в Казанлък. Да, и свири, много хубав звук има. Такъв тип много от мъдър инструмент. Да, това е още от периода на Орфей, преди да е... Ето тук може да покажем, ти ни разказвай, да покажем самия охлюв. Ето го тук по-отблизо, който създава тази великолепна музикална акустика. Да. Звукова акустика. Подобен охлюв видях и в парка Гюел в Барселона. То е точно на красивото стълбище. Там, когато свирят музикантите, се чуват по целите стълби надолу. Сещам се, да. Гауди, всъщност парка на Гауди. Сега, какво ни казва тази стела? Аз много обичам да чета камъните, какво ни казват. Да видим какво ни казват камъните. По-скоро така, това ни казва, да, че целият този ритуал, я показваме, на който ние направихме... По-добре да гледаме стелата. Възстановка, за да докажем, че всичко това може да се... е направено на перперикон и съвпада архитектурно, тя ни каза и нещо друго. Всичко този апотеоз, това е награждаване на някакъв автор за произведението му. Всички музи, най-долния ред, му носят дарове, закичват го с лавров венец и всичко това с тази малка арфа над музикалното помещение, точно в центъра на стелата, че това е под егидата на Орфей. Тази арфа се свързва с Орфей, има го и Орфей и се свързва с музиката. Да, има я при убийството му. Тоест, това е втора податка, че нещата се случват в Тракия, а не някъде другаде по света. Всъщност, това е връзката с България. Да. Че тази стела е направена след наблюдение, така точно да нарека. Точно така, на ритуал. На перперикон. Извършен на нашия перперикон, да, който да, си е при нас. Да. Самата стела, къде се намира в момента? В British Museum не е изложена, но за щастие има перфектни снимки, много детайлни, които ни дават възможност да анализираме всичко. Ще се свържем с British Museum, ще им опишем всичките неща, които правим и така. Той ще информирате British Museum за своите разкрития. Какво се надявате да бъдат включени там в информацията? Тази стела е намерена 17 век. Всички културни величия на Европа са си блъскали на главите какво представлява, къде се намира, включително и Гьоте е посветил дни да анализира това. Точно тази стела. Точно тази стела е била голям хит. Костюмите от нея са залегнали в театъра, който се играе... Древногръцкия, така наречен. Да, древногръцките пиеси се играят с тези костюми. Точно с тези костюми, перфектно са направени, скулптура е много добър. Така че мисля, че сме свършили хубава работа до тук. Ще продължим нататък. Имаме идея. Каква понеже идеята? Нашите девойки си направиха костюми, за да направим възстановките. Ето пак ги показваме тези прекрасни костюми. И казанлъжките девойки, известни... Не, не са, те са от цяла България. А, от цяла България? Това са нашите членове, така да се каже, на нашия клуб. С удоволствие си изработиха костюми и с такова щастие позираха там, че... Много... А няма ли да направите възстановка на тази естествена сцена? Да, ще направим. Това ли е идеята? Не, цял театър ще направим, но това е по-далечното бъдеще, има близко. Значи, близкото какво е? Да пресъздадем реално сюжета. Решихме да изберем български творци, свързани с историята. Първата е Людмила Филипова, втория може би е Стефан Цанев и да ги наградим по този ритуал. Там реално. На перперикон. Да. Надявам се, че ще има и български, прекрасно, и бургарски автор, който и аз много се надявам да заслужи тая чест и ще поканим музите тук да го увазиме по този древен ритуал. Тук има... Само, че вие ще ги каните всички там, на перперикон, нали? На ми, тази може сцена. На перперикон, може на билинтаж. У ритуалите може да се правят на естествени сцени. На естествени, да. Да бъдат награждавани по този, с тези костюми, по този древен наш ритуал. Да. Прекрасна идея. За сега в най-близък план
ще информирате British Museum за своите разкрития. Да, да. Подготвихте ли вече? Еми, пишем го. Подготвите документ, някакъв информация. В такъв научен стил не стават бързо нещата. Да, да. Но в другия стил е много приятно и много, много полезно и много отдъхващо кураж на българските артисти като цяло. Има на стелата даже едно нещо, което е любопитно дори и за палянковците. За футбола. За футбола, за въобще за всички спортове. Не ми казвайте, че има и футбол тук, защото за мен са несъвместими футбол и изкуството. Ето тук да покажа камерата, да. Се вижда едно съоръжение, наречено ето. Триножник. А това в края ли, което да, е тук? Да, високото. Това е един съд на, на три високи крака, така да се каже. Това е. Който като взех да чета и стана много интересно. Значи всички знаем, че на спортни празници, както и на други празници, се подарява на победителя купа. Да. Но никой не знае защо е тая купа, каква е идеята. Откъде идва изобщо? Идеята е много семпла, много елегантна и сега ще ви я разкажа. Значи, когато някой победи на някакъв празник, организаторите на празника... Може да приближим още малко към... Не може повече, да. Да. Спортен или какъвто и друг да бил театрален, музикален, дават на победителя купа. Да. Каква е идеята обаче? Виждате каква е голяма. Да. Той е на една седмица път от родното си място и трябва от, примерно, Олимпийските игри да иди до родното си място, което е на 100-200-300 км. Давайки му купа, която е голяма и той носи на гърба, на този триножник, той, когато приближи някакво селище, всички виждат, че той е олимпийски шампион, примерно. Излизат пред цялото, един вади кокошка, друг вади продукти, той си кладе огън, и си готви и там става един голям фестивал. Навсякъде го посрещат с навсякъде го посрещат под това, че той носи, може би купа. И лавров венец, но да речем, че аз той... Аз мислих, че му я пълнят с нещо, но не това. Ами най-различни. По-скоро го разпознават. По-скоро го разпознават. Това е смисъла на купите, който сега и на футболни първенства се дават. Наистина звучи логично. Такива неща проговарят камъните. Да, защото тогава не е имало радио, телевизия, сайтове. Откъде да знаят хората, че... Кой е шампион? Да, че идва шампион в селото. Да. Може би имало и злоупотребяващи, но сигурно много бой се едяли, като се разбере, че той не. Че са все пак в спорта това е най-силният борец. Много изключително забавно разказвате, господин Димов. Аз много ви благодаря, че бяхте гост със своите интересни разкрития и наистина се надявам тези великолепни идеи да бъдат осъществени, а ние да можем да снимаме, да видим този ритуал и да бъдат наградени наши творци, известни и не толкова известни. А пък очаквам от вас да ме информирате за новината, как са реагирали от British Museum на информацията, която им изпратите относно стелата, тази мраморна стела, която всъщност е изработена по ритуал, който се е извършвал на нашия Перперикон. Костадин Димов беше тук със своите експедиции, изследвания и пътешествия, които винаги са много интересни. До нови срещи! До нови срещи! Успех ви желая! Здравейте в петък, както вече ви казах, поразходихме се из планините, а сега ще говорим за красота и то за една красота, която говори и за други качества на жените, които спечелват титлата – Мисис. Мисис Бургас, а тук студиото е Ваня Кирова. Здравейте, добре дошла при нас с петия юбилен, може да го наречем, конкурс да. За Бургас. Мисис Бургас, който вече може да се каже, че има утвърдени традиции и привлича все по-интересни дами в този конкурс. Нали точно, така? Точно така. Много съм щастлива, че най-накрая, нали, смисъл, че вече имаме така първия си голям рожден ден, който ще празнуваме и в тази връзка сме подготвили изключително много
изненади не само към участничките, а към всички гости, които ще присъстват на нашето събитие. Хайде, изненадите за малко по-късно ще ги оставим. Нека се върнем сега с петте предишни конкурса. Как се развива той? Увеличават ли се кандидатите? Увеличават ли се кандидатките? Изискванията към тях? Какви са критериите? Изискванията продължават да са си все същите. Относно Мис Сис Бургас, ние нямаме критерии относно височина, килограми, години. Това няма никакво значение за нас. По-важното е дамата да бъде семейна или да живее на семейни начала. Желателно е да бъде майка и е хубаво, ако има професия. Нали, това са всъщност нещата, които са важни за нас, тъй като идеята на конкурса Мисис Бургас е да се покаже жената като съвкупност от качества, като майка, като домакиня, като съпруга, като една работеща жена, която естествено успява да съчетае всичко това и да изглежда добре и да бъде въпреки пример всичко за обществото. Ето, виждаме някой от тези красавици, които вече демонстрираха всички тези качества, за които говориш. През предишни години, наистина, красиви жени, които, както ти каза, всички те имат семейства, деца, професии, образование, изобщо много-много качества, които да се чудиш как успяват да изглеждат така. Да, между другото, да си призная честно, аз много се възхищавам на вида на всичките жени, които участват през годините и смея да кажа, че тъй като знаеш, предполагам и публиката ви знае, че аз се занимавам и с конкурс за мис. За мис, да, съвсем младите вече. Определено тези жени, които са омъжените, които са родили по едно, две, някои три деца, изглеждат в определен случай много по-добре дори и от тези по-младите. Тук направим така, че изненада, но пък наистина в крайна сметка, когато си вече се справяш и с проблемите на живота, когато си ангажиран с много неща, ставаш и много по-мобилизиран и даваш повече от себе си. И да, не знам, но определено изглеждат страхотно. Наистина са много красиви. Можем ли да споменем, не знам, спомняш ли си имената на всичките досега, които завоюваха титлата? Или поне със сигурност ги знам наизуст, просто в момента може да правя някои, но първата година бяха Майя Великова, Калина Калчева и Розалина, на която и забравям фамилията. Розалина. Следващата година бяха Надя Недялкова. А ти цялата тройка помниш. Да, да, да. Дай да подгласничките. Да, Надя, мисля, че тогава бяха Ваня, само че коя беше сега следващата? Бъркам годините, мисля, че няма да можеш, може би, всичките да ги кажеш, може би само Мисис, само главната титла. Но са ни били Майя Великова, Надя Недялкова, след Надя Недялкова беше Виржиния Иванова и след това Мариана Атертон. Да. Така че сега вече предстои да видим коя ще е новата. Точно така, петата. А пък някои от тях, всъщност повечето от тях са ни гостували. Ние сме разговаряли с тях, така че нашите зрители са имали удоволствието и да разговарят с тях, да научат за тяхната формула на успеха, на красотата и така, на успешния живот, така да се каже, защото повечето от тях наистина са не само красиви, а имат и успешно семейство, успешна кариера. Да. Свързани ли са тези неща според теб? Свързани са и те са главното нещо, което ние целим в този конкурс и при избора на финалистката. Това е качеството, което журито гледа преди всичко. И примерно сега мен ми беше много така експериментално ми беше, може би, тази сега година, която изминава с Мариана Атертон, която не живее в България. И се чудих точно с нея каква ще бъде каузата, която тя ще подхване. И смея да кажа, че тя определено много добре се справи с това да популяризира Бургас и България по света и в доста държави, в които тя имаше срещи с консули, с посланици. Даже тя участва на един международен конкурс, който се класира в челната тройка и като представителка на България, като една от финалистките, беше избрана и за лице на Сейшели Fashion Week. А тя беше всъщност, тук да кажем, подгласничка. Тя беше подгласничка на Мисис Планет, който е международен конкурс. Мисля, че там го спечели Индик. Да. Всъщност беше първата
финалистката в този конкурс. Да, победителката. Да, но самия факт, че българка, че омъжена жена представя България на... Те представиха, тя влезе всъщност в новините на Сейшелите, влезе в Индия, фешън канала, който има. Така че много добре се справя. Тя мисля, че имаше различни кампании, които бяха в Африка и там през цялото време тя излизаше напред с името си, с държавата, която представя, с нашия град. И имаше, и Бургас, и имаше определено така много добра социална кампания, нали, извън нашата страна, а съответно тук тя се занимаваше, това беше и нейна лична кауза, подпомагането на възрастни хора, които нямат възможности. Такава инициатива имаше даже и в село Крушевец тук. Да, спомням си, ние сме отразявали тази инициатива. Сега всъщност последните 2 години се ангажира Мисис Бургас с много сериозни каузи. Първите конкурси имаха ли? Мисля, че първата година не е толкова. Първата година ние още бяхме... Прощапулника. След това, втората година, знам, че Надя се занимаваше по-активно с едни уреди, които са за... Чакайте, че ми скочи в момента от такъв. Както и дете са специални барокамери, които са популяризирането по принцип на барокамерата като средство за лечение на деца, които са с неврологични проблеми, т.е. такива, които са с аутизъм, церебрална парализа. Така че тя главно това популяризираше и отделно, естествено, влизаше във всякакви покани, участваше относно благотворителни кампании. Вержиния пък, тя имаше много добра... Много добър пример беше дал относно кръводаряването, тази кампания, така че беше един много добър пример за това, че трябва да даряваме кръв, стига да имаме тази възможност, естествено, физически, да помагаме. Тя подпомагаше също много активно и деца, които са без родителски, лишени от родителски грижи. Да, тук се сещам смея да кажа, че нашия конкурс определено... ориентирана. Да, определено Мисис Бургас е една кауза, която се отзовава винаги в полза и в помощ на различни социални... Точно в тези социални каузи си проличава именно тази зрялост вече на жените, които иначе изглеждат прекрасно, те са си млади жени, но това зряло отношение и към децата, към възрастните хора, изобщо към социалните проблеми. Тази година също имате кауза. Да. На какво ще бъде посветена тя? Тази година каузата ни ще бъде в подкрепа на фондация Искам Бебе. Решила съм, че поне така го чувствам аз. Тази година ти ли избра каузата? Аз избрах каузата, да. Искам тя да бъде насочена към нашето бъдеще. Бъдещето на нашата държава са децата, така че се надявам да успеем да съберем средства и да помогнем на семейства, които имат репродуктивни проблеми и нямат възможност за инвитро. Заедно ли ще работите с фондацията, местната в Бургас, Искам Бебе, така че организацията, имате и партньори сега. Да. Разбира се, имате и други партньори, спонсори, които няма как сега да кажем, но важното е, че този конкурс набира все повече авторитет и неговите каузи вече имат значение и тежат. И сега да кажем тази година кое е новото, кое е интересното, каква програма сте подготвили, защото пак припомним юбилеен. За съжаление не мога да издам много, тъй като имаме достатъчно време и трябва да пускаме по кратка по-малко. Информация, да, по-малко, за да може да държим интереса на публиката, естествено, дълго време. Момента сте на етап набиране. Към момента сме, на етап набиране, така че всяка дама, която иска да разнообрази своето ежедневие, може да се включи в това предизвикателство. То определено е едно различно усещане, което дава възможност на всяка една жена, която никога не се е занимавала с мода или е стъпвала на сцена, да се докосне до тази емоция и да я преживее. Идват ли често такива жени, които никога не са били на подиум? Да, идват. Аз няма забравя. При нас през годините са минали, имахме
дама, която беше медицински работник. Имали сме дама, която е работила в съдебната сфера. Имаме хотелиерки много. Да. Имаме общински съветнички сме имали. Имали сме банкерки, да, застрахователки. Надя, икономисти, да. Икономисти, дизайнери. Може би ще пропусна някой. Ще много нали, в туристическата сфера нали, имаме също така участие. Това, което между другото тази година ми прави впечатление, е, че имаме усилено записване на дами, които живеят в България от скоро са от руски и украински произход. А, ето, новите ни са граждани. Да. Вече се включват активно. Докато нашите, докато българките и бургазликите се двумят, държа да кажа, че ето, съседите не. Ще ни изместят, така че дами, активизирайте се, покажете какво можете. Да припомним наистина някой, макар че не са много изискванията, но да кажем какво се очаква. Изискванията са да са семейни, да живеят на семейни начала и да не са баби. Да не са станали нали, още баби, защото за бабите има друг конкурс. Да, точно така. Само заради това, нали? За да не влизаме. Не е дискриминационно, да, просто си има. Имаме друг. Една от миналогодишните ни финалистки, Ирена Бадалова, която разбрах даже, че наскоро е станала баба. Тя, да. Тя когато спечели, беше мисля, че на 52 години, ако не се лъжа. Една страхотна дама с невероятен дух. И сега на 53 вече баба. Баба, да. Еми, няма лошо, прекрасно даже. Така че очакват се дамите да се запишат. Между другото, руските, така украинските, рускините се славят със своята красота и по световните модни подиуми, така че може би наистина ще дадат нов качествен скок на конкурса. Защо не? Те са си вече... всъщност, изисква ли се гражданство? Ето тук... Не, като гражданство не, тъй като при нас нали, няма такива изисквания и от Мисис България. Съответно, ако нали, нашата финалистка реши да участва там, както и от... нали, вече не сме имали до сега казус, който да, това да го изисква, примерно както ние на Мис България. За Мис България това е задължително участничката, която отива от даден град да има българско гражданство. Но за мъжените не. Да. По-важно е, че има съпруг българен или бургазлия в случая, че има уседналост тук, че има гражданство тук. Че живее тук, да. Точно така. И сега нещо в кръговете, как ще си протече, както всяка година? Да, само че тази година какво ще имаме е нещо ново. Тази, нали, по принцип, винаги в първия ни тур участничките са се представили в, с по-ежедневна визия, тип рокли, но примерно по-ежедневни. Те не бяха рокли, такив по-обикновен стил, нали, дънки, тениска, кежъл и съответно да. Официални рокли. Тази година ще бъдат представени с костюми. Една, делови бизнес делови, костюми. Точно бизнес костюми, да, на една фирма, която произвежда точно своя този стока, стил. Да, даже в Сливен, така че ще толерираме всъщност и ще дадем... наше производство да, тук, да. Местно. Официалните задължително най-красивата феерия, нали, от официалните рокли, официалните облекла. Тук по Бански няма. Не. Разбира не, се. Няма. Бански държа да кажа, че много... също няма да има индивидуално представяне на участнички. Тоест, те няма да говорят за себе си, а да. По-скоро тяхни близки, роднини, приятели, деца. Те всъщност говорят за тях. Това е интересното при този конкурс. И съответно, между другото, мога да приветствам и сега, тъй като през всичките ни години не малко, дори някои от победителките ни са били записвани от деца, от мъже или от приятели, така че ако някой от вашата публика се чуди в момента дали да запише някоя от своите да приятелки, не се колебае. Да не се колебае, може да го направи. Така във времето се е получавало доста успешно. Доста приятни изненади са се получавали. И да кажем малко за програмата. Ти каза, че няма да издаваме много, но какво да очакват публиката? Това, което на този етап мога да кажа, е, че активно в програмата ще влязат всички победителки и тяхните подгласнички през годината. Те ще бъдат активни в юбилейното ни издание, както и ще се включат деца.
ще имаме много деца, които ще забавляват по един или друг начин публиката по време на паузите всъщност между децата. Ще има ли ревю? Ще има ревю, има ревю за деца. Да. Да, което е много сладко. Винаги хората много се наслаждават. Нашата хубава кампания към бъдещето ще бъде подкрепена и от деца, като дори ще има деца, които са дело на инвитро процедури, което е много хубаво. А, това ще бъдат дечица инвитро? Не всичките. Да, много от тях. Е, наистина ще бъде интересно. Самата ви кауза ще бъде посветена на благотворителна кауза на деца, на хора с репродуктивни проблеми за деца инвитро. Така че пожелавам ви успех. Датата на конкурса? Датата на конкурса, тъй като ще бъдем в една новопостроена сграда и чисто технически изчакваме все още всичко да бъде наред, тъй като ние ще бъдем първото събитие, което ще се провежда там. Тя частна сграда ли е, да не я рекламираме? Да кажем коя е. Не сме още, тъй като имаме техническа част, която аз искам да сме изчистили. Да, със сигурност, да. Ще бъде април месец. През април месец очакваме новата Мисис Бургас 2020. Благодаря на Ваня Кирова, която беше при нас, за да се разходим през годините на този вече престижен бургаски конкурс. Вие все още може да се запишете. Ако не вие, ваша приятелка, която смятате за много красива и се възхищавате отстрани, запишете освен красива, успешна, нали, семейна или на семейни начала. Това са единствените условия. И да не е още баба. Това са условията. Останете с нашата програма. Вижте и прогнозата за времето. Тя не е много приятна. В неделя още по-студено. Но такава е зимата, такова е времето. Бъдете с нас и в понеделник в 8 с много интересни гости. Професор Балтов ще бъде тук. Икономистът ще ни разкаже какво ще се случи с курса на лева, когато влезем в чакалнята за еврозоната, а и когато въведем изцяло еврото като наша валута тук в България, ако изобщо доживеем това. Но така е, в интересни времена живеем. Ще има и още гости в понеделник, много гости. Бъдете с нас, довиждане! Благодаря ти, Ваня!